Защо? Защото трябва да не смята това на Кристина. Аналго е. Да, и тук го колесче. И го колесче. Тук не само тук, не сме с колесче. Нещо от това става, да. Само тук и тук колесче. И всичко е прекрасно. Обаче нека се здрави краката да го прави. Жути има тези неща. Аре, отни да изпадне. От част ще ни ще работа на друг. Тук сме да не съм стоял да кача. Ще опитвам да копам ток. О, леле. Найс. Да, чеква много. Аре, лъчи дай. Това да свържи ти, но ние пробваме. Както може първе. Техно както може. Техно както може. Контролирай падането, да не си като чували. Може да пристигнем. Каквата ли в случай? Добре, снимайте не. Аз така и контролирай падането, не шляпкай така. Тримте, не отидете мен. Как се нарича това движение? Тани от уши, учихме. Тани от уши. Но, следно при него ще направим. Опа! Хубаво чигане и по-добре, гордо. Не му дай гръб, така е брат. А очи Гари беше широкото, нали? Очи Гари в... Да. Това не те влиза първо страна. Дай. Дай. Ай, тесто прави, почтай. Всичко го направим, а? Взем го много малко. Виж как ги контролира падането. Тая подсечка е много яка. Много е готина тая подсечка. Не сме я тренирали. Тя ти е специалитет някакъв, нали, Бенци? Не, просто не се тренирали. Тренира много лошо. Не се случи така да плаче. Не мога да се откажа.
вас не се помогна. Що знам, че сникте? Това е вече епизод. Не. Първиш, ма първиш. А? Първиш. Не. Глед по-скоро на малко. Никой не трябва да си изпърши. Да трябва, че ти изпускам колко искам да пазя. Ще ми спомня. Да го мислиш, че... Скъди, връзки на държа. Няма и връзки на 10 кола ми вода. Виж как те държи, видели ли говоря, че няма да знаеш къде се намираш. Да. Какво ще спънеш, е? Може по една тройка и си взема си, какво направиш? Контролирано отпускай. Направи ти... Направи малко големи пешки. Това направи пред това направи. Удари си брат. В смисъл, брат, какво караш леко, обаче да ти си напред. Не това е. Защото ти си ме закачил, аз те да те бия, като натиснеш. Пускай с крайко ме. Защо? Току-що ти казах. И началника как трябва да работи. Покупиш тази ръка. Тук приведи, виж. Тук те лично условие. Извинявай. Беше ли го прави? Да. Друго е, нали? Колко лети това? Не съм ти се дал въобще тогава, ще се опъна. Браво. Пак горе нищо не правиш. 3 пъти ти го казва, горе не преведеш, нищо не остане. Кажи ме. Съзнamo, кажи. Тръгни да качим. Сега се обясня долу и ме лети напред. Ще ме ради. Обясня долу и напред. Не го ти става. Значи виж, така няма какво да направиш. Виж. Ти се получава, нали? Добре, обаче трябва да се изкупиш долу. Не, че обичам от теб. Бутам напред, дръпвам и обичам от теб. За извеждането за какво става въпрос? Абсолютно господин патрон. Те притесняй. Причи качи. Това да говори. Представи. Я да видим Моник дали ще си спре тук. Много хубав на мен табат.